Здравейте, хора! Добър вечер, часа е 10 и нещо, някъде там. 10 и половина. Колата е натоварена. Ето Йосиф е тук, както винаги. Този път не сме с ПВБГ, но той е пак на ПВБГ. Се брандира по-надавно. Се брандира, да. И отиваме да закараме направо в Чепинци и утре отиваме втори кръг Содрифт на Сопот. Брате, ще минаш, мерси. Втори кръг на Сопот. Да, отиваме да покараме, защото последния кръг не съм карал. Така че, именно сутринта общо взето, сега отиваме отиваме сега да оставим в Чепинци и на сутринта направо заминаваме. Ай. Добро утро! Днеска ще го! Да, добро утро! Пътуваме. Пътуваме. Колата отзад. Стефани, я чай да видим Стефани на огледалото. Да, вижда се пасата, добре. Така, чай да се върнем. И това е, пътувам. Не знам, ако трябва да звучи, не знам защо го снимам. Това, ама да се вика добро утро. И аз покажи добро утро. Хай. Добро.
you forsake me. If you see I'm at peace, then baby don't wake me. Се нарежда в клуба на тези с над 80 точки. Втора временна позиция, както казахме за него. И очакваме да видим още, може би, малко повече агресия и атака в неговото второ преминаване. Вторият ни пилот, който виждаме на стартовата решетка с едно емблематично японски стил ливари, почерка на Илесткит. Да видим дали добрата визия и японския стил ще са всичко, от което има нужда Христо Терзиев. Там, където може да видим наистина много голям ъгъл, той да ни се покаже. Нека видим Христо Терзиев. Вижте как добре хвърля автомобила си. Ето тук говорим за стил и Христо Терзиев ни го показва. Малко нарушена линия, но стилът е на макс за момента. Ще го направи ли по същия начин и при втора вътрешна зона? Добре преминава. Виждате, не връща гъста. Трета взета много плътно. При четвърта виждаме добро преминаване. Пета е леко плитко взета, но пак при шеста зона автомобила перфектно, плавно преминава към края на трасето. Точно говорех за стила, дами и господа, и Христо Терзиев ме улесни изключително много. Вижте само на реплея ентрито. Леле, японски стил, какъвто искаме да видим и да впечатляваме и съдиите, и публиката с него. Малко обаче наруши линията и точно там е баланса. Може ли пилота да хвърли толкова силно автомобила си, толкова рязко и в същото време той да остане в една добра линия и да не напуска зоните с нито една от гумите си. Максимален стил, но пък малко забележки при линията. Ако успее да изчисти линията и да избалансира леко стила, всичко нужно изглежда ще има той за клуба над 80, а защо не и над 90 точки. Вижте отново колко добро хвърляне, почти трябва леко назад да се движи автомобила, така нареченото беки. Очакваме все пак да видим къде точно е баланса в точките на Христо Терзиев и къде точно ще трябва да се обере той. 78 точки получава за първият си рън, достатъчно за да заяви своята позиция утре на баталите. Дали обаче ще остане в топ 8, за да получи точки за генералното класиране. Забележете колко добре адаптира своят стил. Христо Терзиев вече атакува, докато чакаме точките на Боян Маринов. Малко по-плитко отново с неговия впечатляващ флик при ентрито. Много добре при трета зона, четвърта е добре. What the fuck is going on here? Първо клипче за влога ли, бе? Мале! Неделя? Батали. Да! Колата е наред, трасето е окей. Батали! Това е, какво правим? Какво ще правиш? Чакай, откъде съм струваш силата? Чакай. Оп, на 6. Добре. Това е. То умре. Как ще умре, бе?
също Лида гледа неговият ъгъл изцил. Нека видим какъв ще бъде той от Георгиев и Терзиев. Терзиев е вече в първа зона. Много добре потопен в нея. Отвори голяма дистанция на опонента си Александър Георгиев, който вече я скъсява при втора зона, докато с Христо Терзиев преминава перфектно през вътрешните зони. Виждаме два бутнати конуса от Александър Георгиев, който се бори до последно да скъси дистанцията. За съжаление обаче, тя се увеличаваше повече и повече във всеки изминат метър от тези 320 метра на нашето трасе тук в Сопот. Започнаха вече вторият сигнал. Христо Терзиев атакува неговия опонент Александър Георгиев, който е в добра линия. Добър баланс и на двата автомобила. Нека да видим как ще се формират тук при транзишъна на двете вътрешни зони. Много изпада автомобила на Александър Георгиев след транзишъна и след втора зона. Към трета и четвърта и пета вече нещата изглеждат по-окей, но изключително много изпадна автомобила. Въпреки това аплодисменти чуваме от публиката тук в Сопот за представянето на двамата пилоти. През това време гледаме реплея. Виждаме Христо Терзиев малко по-вътрешна линия. Веднага обаче след това формирам перфектно до вратата на Александър Георгиев, който между втора и трета зона излиза много извън правилната линия. Бута конус при трета вътрешна и някакси време да чуем обаче мнението на Петю Радишев, Ангел Караниотов и Стефан Цанков Арчи. Обръщаме се към нашите пилоти на пистата напред към топ 16. Продължава Христо Терзиев. Аплодисменти за него. Изпраща своя опонент Александър към боксовете. Доволен, но знаеш, че има още много батали пред него, за които той трябва да се събере и да продължи да ни показва това добро представяне, на което е способен. На старта застават и двамата опоненти, които формират последният батъл за топ 16. Добри Илиев срещу Христо Терзиев. Христо Терзиев е в позицията на Чейз. Добри Илиев е в позицията на Лид. Изстрелва компакта си към Initiation. Хвърля го много добре в първата зона. Оттам пък Христо Терзиев се залепя за него. Виждате същия ъгъл. Същата скорост. Минимална дистанция. Добромир бута един конус. Изстрелва се след това към трета зона, където също бута един конус. Става му вече навик. Важното е да не направи същото и с външни конуси. Христо Терзиев през това време се възползва невероятно от дистанцията, която може да скъси между двата автомобила и го прави феноменално. Връщаме се към реплея, за да видим точно какво се случи отново. Виждате прекрасен initiation от Добри. Много дълбоко и невероятно позициониране от Христо Терзиев. Леле, уникално. След което близък транзишън, Добри бута един конус. Христо Терзиев остава в правилна линия отзад на малък ъгъл. Готов е за втора атака. Добри бута втори конус при четвърта, пета и шеста. Всъщност при четвърта Христо Терзиев бута един конус. След което при пета и шеста автомобилите остават на равна дистанция. На какво са способни обаче тези две 36-ци, когато разменят позициите си? Виждаме вече са на старта. Христо Терзиев ще бъде в позицията на лид. А Добри Илиев е в позицията на Чейз. Старта ще бъде даден всеки момент. Това се случва сега. Христо Терзиев се изстрелва директно. Добри Илиев някакси на по-голяма дистанция зад него. Дали ще я скъси обаче? Христо Терзиев малко плавно, отколкото на квалификации, си хвърля автомобила в първата зона. Изписва я вече към края доста дълбоко. Добри търси място да го атакува, но Христо Терзиев не му дава такава възможност предвид скоростта, която поддържа по трасето. Не връща гъста на своята 36-ца седан и не остава възможност на Добри Илиев през финиша дори да бъде достигната. Аплодисменти получават и двамата пилоти. Коя ти е най-трудната зона от трасето? Вътрешните. Вътрешните, защо? Най-вероятно много газ дам. Христо, при теб как са нещата с зоните? Може би първа. Ти мисля, че доста пъти си карал вече на това трасе. Със сигурност не ти е за първи път. Да, реално за трети път съм. Значи доста добре се справяш. Как можеш да оцениш карането на твоя опонент от 1 до 10 този път? 10. 10 наистина приятно ти е. В коя позиция е по-добре? Лид или Чейз? За мен винаги Чейз. Време е да разберем кой от двамата пилоти ще се изстреля напред към топ 8. Време е да разберем сега. Добри Илиев или Стефан. Оп! One more time ще гледаме между Христо Терзиев и Добри Илиев. Време е да видим one more time между
Добри Илиев и Христо Терзиев. Добри Илиев в неговия компакт Е36 в десния коридор в позицията си на лид. Срещу Христо Терзиев в позицията му на Чейс. Светва зелено светофара. Изстрелват се двете 36-ци към старта. Нека видим колко добре имитират и те своите действия. Добри е в перфектната линия. Христо пък е залепен за него. Не остава никаква дистанция. С минимална корекция и ляв крак успя да задържи дистанцията. И във втора и трета зона също се случва. Христо Терзиев подскача малко след бутането на няколко конуса, но пък дистанцията е непроменена и тя е до вратата на Добри Илиев. Аплодисменти за този феноменален рън. Няма да имам време да го изгледаме, защото стартират вече вторият си рън. Христо Терзиев в позицията на лид. Загубва баланс на автомобила, хвърля го много рязко. Добри остава малко по-назад, може би не успя да включи предавка дори. Христо Терзиев се изстрелва от първа вече към втора зона. Добри прави малко по-забавен транзишън, след което вече при трета зона се опитва да го доближи Христо Терзиев почти без да връща гъста. През четвърта зона успява да запази дългата дистанция между двата автомобила. Добри не успява да отговори на тази скорост. Аплодисменти получават и двамата пилоти. Невероятно представяне, но малко по-голяма дистанция беше основната разлика, която наблюдавахме в двата батъла. Какво каза? Кажи и на публиката да чуе. Харесах си лида, харесах си Чейса. Изключително съм доволен от себе си от този батъл, така че вече каквото стане, каквото решат съдиите. Ти май много се зарадва, че има One More Time. До някаква степен да, защото знах, че пак ще се поблъскаме. Дами и господа, време е да обявиме точно кой продължава напред. Христо Терзиев или Добри Илиев. Ще разберем сега. Христо Терзиев продължава напред, след като успя да направи перфектен лид, да отвори по-голяма дистанция, която Добри не можа да отговори на нея. Поздравяват се и двамата след този невероятен резултат от One More Time. Връща се към бокса Христо Терзиев, защото тепърва му предстои битка на топ 8, а там знаем, че нещата стават все по-сериозни. Запази своето място в топ 4 и Ивайло Светославов с неговия Нисан в позицията на Чейс в левия коридор, в десния коридор Христо Терзиев с номер 173 и неговото BMW 36 ще имат възможността първо да бъдат лид в този батъл. След като видим зеления светофар, вече го виждаме Ивайло Светославов с джъмпстарт пред Христо Терзиев. Разлика в мощностите, разлика в автомобилите. Ивайло Светославов нямаше място като че ли да направи инишиейшъна. Много рязко, много бързо се случи това. През това време Христо Терзиев дълбоко в първа зона, атакува и втора зона. Ивайло Светославов леко изпада, леко търси правилната линия зад Христо Терзиев, през което време обаче той непоколебимо без да връща гъста вече през пета, шеста и финалната зона преминават те. Аплодисменти трябва да чуят със сигурност, особено Христо Терзиев за неговия добър лид. Вече са на старта за техния втори рън. Христо Терзиев, Чейс, Ивайло Светославов лид. Засилва се Ивайло Светославов. Христо Терзиев е много близко още от инишиейшъна до него. Ивайло Светославов също в много вътрешна линия, както Христо Терзиев, но пък не се връща в нея в края на зоната. Христо Терзиев знае, че трябва да атакува съвсем скоро. Ивайло Светославов се завърта почти пред вишката на съдиите. Нещо се случва. Дали имаше контакт? Лично аз не можах да видя тук какво се случи на лайфа. Виждаме много близка дистанция. Много набързо да питам, обърнаха ли ти огледалата? Те ми го обърнаха, просто да направих пилотска грешка. Много силно я шутирах и тя тръгна на брутален ъгъл. Видях, че няма да я хвана, за да не му объркам задното каране да я му удари, директно направо се влязох в поляната. Христо, при теб как стоят нещата? Притесни ли се, когато видя, че той се завърта? Не, стана ми много тъпо. Защо? Защото не харесвам да бия по такъв начин. Ти искаш да си биеш честно, да си карате, да си изкарате ръна и да няма такива ексцеси. Общо взето да, на първо място сме дошли да се забавляваме. Чудесни са, но един от тях ще бъде малко по-чудесен и ще има шанса да се изправи на топ 4 и да се бори за финалното място, а другия се връща в бокса. Напред продължава Христо Терзиев, аплодисменти за него. Изстрелва се към топ 4 и връща в бокса Ивайло Светославов, който беше на косъм от това да достигне до най-добрите 4 и да имате първа възможност да се бори за финалните позиции. Боян Маринов в десния коридор в позицията си на лид. Христо Терзиев с неговото е 36 в коридора за Чейс. Имаме старт вече даден почти от маршала. Ето го и от светофара. Двамата пилоти. Христо Терзиев малко по-рано тръгва от старта. Знае, че Боян Маринов е по-бърз. Нека видим колко добре се хвърлят тук и двамата. Перфектно в завоя Христо Терзиев отваря малко дистанция, но пък я скъсява в края на зоната. Остава си място за транзишън. В правилна линия Боян Маринов чертае перфектната линия отново по трасето. Виждате колко близо до вътрешните конуси. Перфектно по линията и при външните зони. Христо Терзиев остава много близо до него. Малко на по-малко ъгъл през финиша и двата автомобила на пилотите.
Напрежението се покачва изключително много. Сега обаче вече са разменили своите позиции. Стрелват се към първата зона. Христо Терзиев е лид, Боян Маринов е чейс. Нека видим как ще се справи Христо Терзиев. Дали ще се потопи достатъчно в зоната. Може би още малко можеше. Боян Маринов с премерена дистанция. Много близо до бройната му. Отново атакува вътрешна линия Боян Маринов. След което Христо Терзиев остава в перфектна линия при вътрешните конуси. Боян Маринов все още не скъсява дистанцията. Вече сме на края на трасето и той все още не го прави прекалено много. Аплодисменти, нека да чуем за тези невероятни момчета, дами и господа. Толкова различни коли, въпреки че приличат малко или много подобно. Очакваме всеки момент да бъде обявен първият финалист и в битката за победата ще бъде Боян Маринов. Продължава напред в борбата за първо и второ място тук на първия батъл от топ 4. Готови ли сме да видим първия от двата батъла за финалите? Нека да чуя аплодисментите, да дигнем напрежението още малко на пилотите. Тук ли сте, Сопот? Тук сте и още как със сигурност. Христо Терзиев застава в левия коридор. Зарко Петров в десния коридор. Готови ли сме за полуфинал? Светофара казва да. Изстрелват се към инишиейшъна. Виждате Христо Терзиев малко по-рано. На прекъсвачи през скоростите хвърлят автомобилите. Зарко Петров на много голям ъгъл. Малко по-плитко. Христо Терзиев залепен за автомобила на Зарко Петров. Виждате много близък транзишън. Христо Терзиев на малко по-малък ъгъл. Пак малко в дясната част на трасето. Зарко Петров в много добра линия. Христо Терзиев с разклатена броня. Залепен за Зарко Петров. Няма място между двата автомобила. Хвърчат елементи, хвърчат части, но автомобилите бяха залепени. Заслужени аплодисменти, дами и господа. Казах ви, че след като ги подкрепяте толкова бурно, те са готови да ви дадат абсолютно всичко, за което сте дошли. Доказаха го в този прекрасен рън. Разменили позициите си, оправят набързо панелите на Христо Терзиев. Точно така. Най-важното е да не удря колата с ръка, защото кой знае какво може да се случи. С крак е по-разумно. Маршала дава сигнал, уверява се, че и двамата пилоти са готови. Очакваме светофара. Той светка в зелено. Зарко Петров много по-рано се изтегля. Готов е да атакува още от самото начало. Ще го направи ли обаче? Христо Терзиев малко по-добре се хвърля в зоната, но отново остава и той плитко. Зарко Петров залепен до него. Бута автомобила на Христо. Хвърлят се през втора зона. При трета зона Зарко Петров отново търси атаката. Христо Терзиев е в много добра линия. Нека видим какво ще се случи тук при четвърта, пета и шеста зона. Двамата автомобила. Много добра конфигурация. Абсолютни аплодисменти, дами и господа. Вълнението е абсолютно на макс. След това невероятно шоу, което ни предоставят тези пилоти. Христо, аз така като гледам, имаш пари, угаждаш си, брони не ти трябва. Не, пари няма. Добре, как така позволи на някакъв човек да дойде да ти настъпи бронята? Нямаше проблеми. Какво да направя? Време е да разберем кой от двамата пилоти ще заслужи мястото си на подиума, кой ще вземе трето място. И двамата тръпнат в очакване. Имаме ли решение? Нека да го разберем сега. Христо Терзиев е първият ни финалист на трето място. Чуваме ли тромбите тук на Сопот? Христо Терзиев след невероятен батъл и половин кола останала дори. Успява да се доведе до третото място. Остава Зарко Петров малко по-назад, зад него на четвърто място. Невероятен батъл, който просто ни вдигна на крака. Изключително накефени и двамата пилоти. Ходи ли са? Никъде не ходи са. Браво. Състезанието. Нагледахме се на пилоти, които преминават през трудни емоционално състояние заради това, което се случва с автомобилите им. Въпреки всичко, 40 пилота започнаха. На трето място, бурни аплодисменти, Христо Терзиев и неговото трипо. Невероятно, аплодисменти за него, чухме, задържаме шампанското.
Thank you.